Как да обслужим нашата нова косачка и да я подготвим за предстоящият сезон. Първо отстраняваме всички по-големи боклуци, прах, шумки, след което си почистваме и корпуса, колкото и да е нова, докато си е почивала, машината е насъбрала доста от тях. След което почистваме корпусът на двигателя. Аз ползвам чистител за спирачки на Вюрт. Хем почистваме, хем можем да проверим и да следим за излезли нови течове на масло или гориво. След което обръщаме косачката настрани, за да имаме достъп до кошата долу. И на ръка премахваме всички по-груби налепи, които е успяла да събере докато е работила. Почистваме си основната ос на самоходният механизъм от повърхностна ръжда, след което си смазваме лагерчетата, за да предотвратим тяхното прекомерно износване и блокиране. Връщаме се отново на корпуса, където с по-твърда четка и с вода почистваме по-основно и обстойно самия корпус и ножа. Накрая получаваме перфектно чист корпус и нож. Проверяваме за скърцания, смазваме основният лагер. Проверяваме и ножа за някакви дефекти по него, износвания и така нататък. След което наливаме задължително пресен бензин. Шансът да запалите с стар миналогодишен бензин е много малък. Проверяваме самоходния механизъм и оставяме машината 2-3 минути да поработи с цел да загрее маслото преди смяна. Този модел не разполага с пробка за източване, тъй че източването е от мястото за наливане на маслото. Въпреки че е работила доста малко, 2-3 месеца, може да видите какво е състоянието на маслото. Препоръчително е винаги използването на оригинални консумативи и части. След като отвием капачката, използваме най-обикновена фуния, за да си налеем новото масло. Използвайте мерителя, който е на капачката, за да си проверите нивото. След което я запалваме и оставяме отново 2-3 минути с новото масло и накрая си проверяваме и филтър. И машината е готова за новия сезон.